Много искам да споделя с вас една любима моя рецепта, която научи в Турция и която съм сигурен всеки, който е посещавал нашата южна съседка, е опитвал и обикнал. Става дума за прочутия джаджък, турската снежанка или тракийската млечна салата по-турски или дзадзики на гръцки. Сега струва си да се покажат всички вкусотии по света, без значение дали са сходни с нашите или с някакъв различен аромат, но джаджъка е едно от тези ястия, които са изключително тонизиращи и освежаващи лятно време нашето меню и организъм. Джаджък или снежанка по-турски. Ето и необходимите продукти. 250 грама цедено мляко, една краставица, 2 скилитки с чукан чесън, супена лъжица зехтин, половин чайна лъжичка сушен джоджен, чайна лъжичка лимонов сок, сол на вкус, 4 стръка копър. Така че, турската млечна салата, която си е национално богатство не само на Турция, но и на редица страни и в Азия, и на Балканите, срещаме с различни наименования, е краставица, която трябва да се нареже на малки купченца. По това се познава дали готвача е старателен или, да не кажем, мърляч и някаква друга дума, защото това с настърганата краставица в таратора е несериозно. Всякакъв вид млечна салата, без значение от наименованието, дали е по-румънски, боснински, албански такъв и какъв ли не друг метод, трябва да се направи с нарязана на малки купченца краставица. Но какво е особеното при джаджък? Освен краставицата и млякото, които присъстват в нашия таратор, джоджен, лимонов сок, с който се допълва киселината на киселото мляко, и чесън. Няколко са разликите, обаче те наистина правят джаджъка различен. И така, една краставица вече нарязах старателно на малки купченца и прехвърлям в салатиерата. В салатиерата трябва да добавя сол. Това е една от тънкостите и в истинския селски български таратор, че краставицата се посолява, а когато от тези домашните по-едрите корнишони, дори може леко да се претрие. Това дава много различен вкус на така наречената балканска национална студена супа. Така че леко, без да притискам, разбърквам купченцата краставица с солта. Една чайна лъжичка е напълно достатъчно за 4 порции. Време е тук да поръся и подправките. Като прави впечатление, че копъра е в прясно състояние, както се казва на вкус, а джоджена е в сушено. Джоджена е повече от задължителен и с него мастиката, узото, ени ръка много повече си подхождат. Затова слагам сега няколко стръкчета пресен копър и вземам от джоджена половин чайна лъжичка в сушено състояние. С пресен джоджен не ми харесва и не го препоръчвам. Затова от сушения джоджен поръсвам половин чайна лъжичка, както казах. Остава да добавя счукан чесън. Казва се на вкус. Моя вкус предполага 2 скилитки, които вече съм счукал с мъничко мазнина и сучица, както си му е реда. И идва ред на лимоновия сок. На вкус, но като начало една чайна лъжичка е добра отправна точка. Следва млякото. Тук може да се уточни, че не винаги джаджък се прави с цедено мляко, а по-скоро с гъсто кисело мляко. Неразредено, с по-висок процент масленост. 4-5, като може да разбира се с овче. Така или иначе, в случай използваме цедено мляко, повече ми допада, и поливам с 1-2 супени лъжици зехтин. Тези няколко разлики спрямо нашата снежанка правят турския джаджък много различен, много вкусен и много ароматен. Така че тънкостта е посоляването на краставицата, внимателното объркване на млякото с подправките, лимоновия сок на вкус и така имаме най-вкусната лятна салата, която често се сервира към барбекю, без значение от какво месо е, като
разреждайки с водичка, се получава таратор. Да. Много може да се говори за балканската кухня и за всички специалитети, които са сходни в нашия регион тук, на Балканите, но джаджика е ястие с много история, с много вкус, който сега декорираме с маличко пресен джоджен. Иначе вътре слагаме от сушения. Етикета повелява да има и струйка зехтин, за да подскажем каква е една от магиите на тази млечна разятка. Ето така. Краставицата се реже на ситни купчета и посолява. В купа се слага мляко, чесън, лимонов сок и зехтин. Объркват се, добавя се джоджен и ситно нарязан копър, както и краставицата. Размезват се добре и се сервират. Всичко добро и до нови срещи!